Темата избори и промени е валидна и активна не само в политически аспект, но и в спортен. Ръководството на Българския футболен съюз се опитва да избегне извънреден конгрес. Това заяви в студиото на тази сутрин кандидатът за президент на Футболния съюз Димитър Бербатов. Той гостува вчера в BTV заедно с Мартин Петров и Стилян Петров. Нека си припомним какво каза Бербатов. За да се стигне до такава ситуация и ти да водиш и да си лидер и да водиш със страх, това вече е безумно. Нали, лидера не води със страх. И това в тази ситуация е безумното, което се случва. И тези хора, които са избрали това ръководство на Българския футболен съюз да ги води и да ги представлява, те ги заплашват в същия момент. Има такива хора, те идват до нас, контактуват с нас и сега най-важното е следното. Ние по устав, както Марто каза, сме събрали една трета и повече от гласовете. За подписка на за конгрес. Входирана, чакаме да действат. Но в същия момент хора от клубовете се свързват с нас и казват: ма те в момента ни натискат и ни звънат, за да подписваме контрадекларация на това, което вече сме подписали за вас. Тоест, ние сме направили нещо законно, както е по устав, и те сега искат да отменят това законно с някаква декларация на някакви листа. А сега е време за реакциите във футболната централа. Темата продължаваме с Атанас Фурнаджиев, който е вице-президент на Футболния съюз. Казвам му добро утро. Добро утро на вас и на зрителите на BTV. Директно към фрагмента от интервюто на Димитър Бербатов, Мартин Петров и Стилян Петров. Има ли е натиск или действие от страна на хора, свързани с БФС към клубове, да се откажат от подписката за конгрес, господин Фурнаджиев? Вижте, когато говорим за такива неща, трябва да има конкретика. Конкретно с имена, с факти и с данни. Дай така да хвърляме просто твърдения в общественото мнение и мисля, че не е редно и не бива да се прави. Излизат вече така, хора че... с лицата, с имената си и говорят за конкретни такива. Футболния съюз ще предприеме ли някакви действия? Първо за клуба от Русе, който вчера стана ясно пак чрез нашия ефир, че говори за такъв натиск или някакво въздействие, опит да се въздейства върху тях. Ами аз това, което чух от предаването вчера при вас, колегата от футболния клуб Русе, че шефа на зоналния съвет го бил помолил да си отегли подписката, защото иначе ще ли да го уволнат. Сега, това не мисля, че нали, това е чисто на приятелска основа това, което той казва. Не говорим за конкретика. Ето ви още конкретика. Подадена жалба на три отбора, не само този русинския, до Софийска градска прокуратура, за оказан натиск от страна на футболната централа. Знаете ли нещо? Не знам. Вие съобщихте за тази жалба вчера до Софийска градска прокуратура. Там има факти, данни. Нека прокуратурата да провери. И ако има виновни лица, те да бъдат наказани, да им бъдат повдигнати обвинения и така нататък. Вие ще се задействате ли на вътрешно ниво? Ще направите ли ваши проверки, за да видите какво се случва и дали по места наистина не се оказва подобен натиск или някакво влияние? Ами да, ще направим такава проверка и ние вътрешна, но пак казвам, след като има подаден сигнал в Софийска градска прокуратура, прокуратурата е длъжна да провери този сигнал и съответно да вземе мерки. Да има разследване, да се види конкретно кой се е обадил, защо се е обадил и по какъв начин е бил извършен този натиск. Можете ли в аванс, два дни преди окончателно да изтече срока, да ни кажете, ще има ли извънреден конгрес през септември с оглед на внесената подписка и желанието на една трета от клубовете? Вижте, има проверка в момента на тази подписка. Ако тази проверка завърши нали, с резултат, че всички документи са редовни, ще бъде свикан изпълком и на този изпълком ще бъде взето решение за свикване на конгрес. Колко отбора? Но вие надали, надали някой може да каже конкретно дали ще има възможност за провеждане на конгрес, тъй като нека да имаме предвид, че днеска болните от COVID са 1300 като число. Темата с COVID няколко пъти отложи конгрес и провеждането на конгрес на Българския футболен съюз. Не се ли притеснявате, че в очите на хората това може да се използва като някакъв аргумент, че така, по този начин властта си се запазва и то си се отлага във времето? Вие нали не искате да кажете, че ние сме причинили COVID пандемията, за да отложим конгрес? Нямам това предвид. Не може ли да се проведе онлайн или по някакъв дистанционен начин? Няма как да се проведе онлайн, тъй като това го няма в устава на организацията. За да се промени устава е необходим конгрес. Вашата така хипотетична прогноза, какво ще се случи? Ще има ли скоро конгрес? И може ли той да е в рамките на годината? Скоро при всички положения ще има конгрес, тъй като редовният конгрес е февруари до година.
Имаше една друга дата. Въпрос е кое изисква в момента да правим конгрес септември или октомври, извънреден конгрес, при положение, че след 4 месеца идва редовния. И тази подписка и желанието на самите отбори, господин Фурнаджиев. Окей. Колко са те? Вие всъщност запознахте ли се с подписката? Колко отбора искат? Вижте, нека първо да кажем, че до момента в общественото мнение се хвърляше една мантра, че едва ли не членовете на футболния съюз са фантоми, че няма толкова клубове, че не съществуват тези клубове в България. Вие чухте от самия Бербатов вчера, че той е обиколил 531 клуба и се е срещнал с тези хора. Тоест, тези клубове съществуват и те наистина са членове на футболния съюз. Но беше трудно, предполагам, и за вас пък и за цялото общество. Не знаеха всъщност колко клубове разполагат с право на глас и колко клубове всъщност вземат решението да се избере президент на футболната централа. Защо това беше мистерия? Мистерия е, защото всичките тези клубове по новия закон за спорта трябваше да бъдат прелицензирани от Министерство на спорта. И всичките тези клубове минаха процес по прелицензиране, бяха издадени нови лицензии. И в момента е абсолютно ясно и точно колко клуба имат право на глас и колко клуба ще гласуват. Но именно за това изборите във Футболния съюз са толкова сложни и за организация, и самото гласуване е непредвидимо. Тъй като 531 клуба трудно могат да бъдат манипулирани. Още повече, нека да кажем, че на предишния конгрес и на всички конгреси, които са организирани до момента, има представители както на FIFA, така и на UEFA. Само ще ви напомня, че 2018 конгреса, президента на немския футболен съюз присъстваше на конгреса. Същото нещо казаха вчера и тримата мои гости, Бербатов и двамата Петрови. Те казаха, че ще поканят представители на UEFA и на FIFA. Тоест, това не е необходимо те да ги канят, защото задължително на всеки един конгрес FIFA и UEFA изпращат представител. И пак казвам, на последния конгрес беше президента на немския футболен съюз. А за да бъде всичко прозрачно, UEFA и FIFA пак си предават конгресите онлайн. Може ли това да се случи и с българския конгрес? Това може да се случи и всичко, за което вие говорите, и онлайн да се гласува, може да се случи, ако конгреса приеме съответните промени в устава, така че те да бъдат законни. Защото ние в момента и да си проведем един онлайн конгрес, той ще бъде незаконен. Ще го предложите ли вие? Да го впише. Например. Намирате ли резон в това? Абсолютно. Ние сме все пак 21 век. Мисля, че е резонно да има електронно както и гласуване, така и да може да се провежда електронно конгрес. Моля за директен отговор на този въпрос. Има ли е опит на членове на изпълкома и на ръководството на футболната централа да се избегне извънреден конгрес? Защото стенограми от повече от година и половина показва, че имало такива разговори и водени дебати в футболната централа. Дали по финансови причини? Има ли въобще хора, които не смятат, че трябва да се избегне? Категорично, и това не е тайна, в Футболния съюз и в изпълкома на Футболния съюз има хора, които са против провеждането на извънреден конгрес. Защо? И те са си го заявили. Ами, попитайте ги тях. Смисъл, вие от тях всеки... ли сте? Аз не, аз съм си подал оставката писмено преди година и 9 месеца и чакам свикването на конгреса да бъдем освободени от отговорност. Но... пак казвам, има колеги, един от тях е Данчо Лечков, той е гостувал тук нееднократно във вашето студио. Той ясно и категорично е заявявал, че е против провеждането на извънреден конгрес. И не е само той. Да се върнем и към онова действие на Борислав Михайлов през пролета, когато той отегли оставката си и обезмисли реално следващия конгрес, който така или иначе не се проведе, той трябваше да е на 25 юни, ако не бъркам. Вие говорихте ли с Борислав Михайлов и какво всъщност го провокира да вземе такова решение? Какво ви каза той? Ами, това, което го провокира, е, че всички проверки, които минаха през Футболния съюз, това бяха абсолютно всички проверяващи органи от държавата, като почнете... И без да ги изброявам, може би ще пропусна някой, всички влезнаха вътре с идея, че вътре се вършат престъпления, че има едва ли не корупция, че няма ред в къщата и така нататък. И никой от тях не можа да намери нищо нередно. Промениха ли приключиха, се обаче настроението? Приключиха всички проверки, без да се намери каквото и да е нарушение в Футболния съюз.
И това му дава правото да си оттегли оставката, защото той казва, ето всички мантри, които бяха до момента, че са вършени нарушения, че има извършени престъпления едва ли не и така нататък, показаха, че такова нещо няма в футболния съюз и не е вършено. Само че отговори на оттеглената оставка поискаха и от УЕФА и от ФИФА, двете централи. Какво становище изпратиха от футболния съюз за това? Ами същото, това, което ви казвам на вас. При положение, че не са открити никакви нарушения, няма причина. Той се оттегли, за да даде възможност на всичките тези органи да направят своите проверки. Каза, ето, проверявайте. Минаха всички проверки и това е причината. Господи, да си оттегли, той е оставката. Нека да обърнем цялата си... Още повече видяхте, че съда също възприе, че оттеглянето на неговата оставка е правилно. Нали, нека да не... както се казва, да гледаме фактите и данните, а не да фърляме просто обвинения и твърдения, защото същото е и с дезинфекцията. Нали? В момента отиват да внесат документ, имало дезинфекция. Да, ама тази дезинфекция е планирана 10 дена по-рано. Колко често и може би те са знаели, че точно на тази дата има дезинфекция и точно заради това са отишли там. Така ли си обяснявате случая? При положение, че са подадени електронно документите, датата тече от изпращането на имейла. Това дали ще се внесат в четвъртък, петък или понеделник, няма никакво значение. Колко често се прави такава дезинфекция, значение... която да затваря сграда? Ами във връзка с COVID-а в момента предполагам, че и вие правите така, защото сте задължени да я правите. Нека да обърнем ситуацията обаче от конструктивния план. Възможно ли е екипа, който Димитър Барбатов представи, да работи съвместно с част от ръководството на сегашното БФС? Може ли да използвате и капацитета или амбицията на тези хора да променят и да окажат положително влияние върху българския футбол? Вие говорили ли сте с тези? Вижте, ние сме отворени за всякакви решения, които са в полза на българския футбол. И много ми е интересно този... Понеже ще има... Няма да са само тези кандидати, нали, явно, на предстоящия конгрес. Нека да видим платформата на всеки един от тях. Какво предлагат? Защото аз вчера не чух конкретика. Не чух конкретни неща. Кое, как ще се промени и най-важното с какви средства. Може би... Откъде ще се вземат тези средства, за да се направят тези промени? Може би са ги представили на срещите с клубовете. Такова нещо правилно ли е в българския футбол? И как гледате на това действие да се обиколят всички клубове, да се съберат проблемите и да се обсъдят детайлно? Вижте, както и в политиката, когато има избори, политиците посещават населените места и говорят с гражданите, по същия начин е и в футбола. Когато има конгрес, кандидатите за президент на футболния съюз обикалят всеки един клуб. Прави ли го Борислав Михайлов и до момента в това управление от колко 15 години? Правил го е на всеки един конгрес. Той е ходил до всеки един клуб и е говорил лично с ръководството на клуба за подкрепа и не случайно последния конгрес, знаете, че той го спечели така с значителен брой гласове. И много накратко, ако трябва да се направи една спешна реформа в българския футбол, откъде да се започне, господин Фурнаджиев, имате ли отговор на този въпрос? Вижте, аз имам отговор на този въпрос и съм го заявявал не един и два пъти. И отговорът е следния. За да върви футбола в България, трябват средства. Тези средства в момента не достигат за мъжките отбори, тъй като знаете, че имаме клубове, където не са изплатени заплати на футболисти, в лошо финансово състояние са, но трябват средства за детско-юношеския футбол. Детско-юношеския футбол трябва да се отдели и да се финансира. И да има стратегия. Тъй като... Вижте, стратегия има, но тази стратегия без пари не може да се случи. Ние от Футболния съюз закупихме платформата за детски и юношески футбол на Аякс и сме я предоставили на всички клубове безвъзмездно. Но просто за да се изпълнява тази платформа са необходими средства. Не може един треньор на детска школа да получава заплата 1000 лева. То е смешно. Значи за тези пари няма как да се намери качествен специалист, който да учи и да тренира децата по съвременните методи и методики. И той не е един. Защото в съвременния футбол са необходими
Треньорският щаб се състои от редица треньори. Благодаря ви. Атанас Фурначев беше гост на тази сутрин. Важно беше да чуем и гледната точка на футболната централа. Разбира се, проблемите на спорта и на футбола са много, така че предстоите първо да правим и ние анализ и още разговори по тази тема.